ще плюя, влизам главки без да се събуя. И какво направя, че си се явил клуб? Аз си казвам моя клуб. Спазвам те като шибанчук. Не ми пука ти, какво ще ми кажеш? Не ми пука и от тях, ай да ме разбраш. Какво ще ми кажеш? Ай да прави ми нещо, да ми докажеш, че си по-доброто MC. Стоп! МТЕК, много ядосан, дигнете шум! Това е тук да видят хората това. Добре, отговор, 3 секунди, убий го. За това ти показвах с занимати точно излиза от мен. От душата винаги, като феномен, в отдъхнения цвет върне очите ти. Нищо няма да ми кажеш ти, срещу мене ти се стои по-добре се гри, защото батъла крутиш ти. Аз съм MC, ти не, нали? Мога да ме питаш, що ти кажа, тук съм да сменя правилата и до плажа. Аз съм то, дека елементарно ще накажа, мога да го кажа в текст, мога и да се изкажа. Край, дигнете много шум!